Много шипещи. Здравейте. Здрасти. Абе, го си кажи здравей, бе. Кажи, бе, не се срамувай, това циганска. Малко е срамежлив като Да. мен да ви кажа, ама аз в ефир съм по-благоприятен. Казвам се Изабел, проповядвам. Това тук е медиум, мога да ви предскажа всичко бъдеще, минало и настояще, ако искате. Може да ме намерите в махалата, там съм по-известна. А пък майка ми е много по-известна на магистралата до бензиностанция Хемус работи, там не я търсете. Наша мама по всеки ден там стои, може да я видите по всяко време. По всяко едно време на денонощието. Гошо, кажи здравей. Това е моето куче Гошо, малко срамежлив се пада, но вижте, това е куче от класа, погледни на там да ти видят де. Значи, вижте за какво куче става въпрос. Не може да се каже, че това куче не е за пример. Може да взимате пример от моето куче само. Всеки ден цукате и пиете. Абе, коса на Сона Самара, нали си бил сънувал някаква, бе? Да, бе, сънувах, че някаква стерна коса ще идва и ще нахване.